Сега продължаваме с нашите участници в първия панел. Най-напред предоставям думата на представителя на Аурубис България, господин Евелин Русинов. Заповядайте. Добър ден, колеги, от мен. Казвам се Евелин Русинов и имам удоволствието да бъда ръководител на правление здравословни и безопасни условия на труд в Аурубис България. До сега чутото от конференцията, аз поне за себе си, вярвам и за вас, може да отделиме няколко насоки, на които върват. Първото относно нормативната база и нормативната уредба и нейната разпокъсаност. Темата за партньорството между синдикати и работодатели, както и колегите от държавните органи и, както господин Николов каза, нашия генерален секретар, преминаването от разбиването за безопасност, здраве и опазване на околна среда от приоритет към ценност. Затова съм подготвил през следващия четвърт час моята презентация е свързана с една идея, която ние приложихме в Аурубис, сме да твърдя доста успешно. Надявам се да е полезна и за вас. Как може да направим с едно партньорство между всички този преход между приоритет и приоритет към ценност? Разбира се, за да добиете представа за мащаба, в който Аурубис работи, аз съм подготвил само за начало няколко слайда за групата за Аурубис, която чества, както разбрахте, 150 години. Бизнесът на международната група Аурубис е преработката на меден концентрат и меден скраб в медни аноди, които са с медно съдържание 99,5, които за съжаление не са достатъчно добри, за да могат да имат преводимост. Затова ние в групата разполагаме с рафинерия с капацитет 1 милион тона годишно и крайния продукт са катодите с 99,99% медно съдържание и съответно отделните продукти, които ние преработваме, крайни медни продукти. Групата на Аурубис има звена за преработка на първична мед, каквото е и Аурубис България, т.е. от медни концентрати към медни катоди и в отделни части на Европа, също и в Бъфало, в Съединените американски щати, крайни медни продукти за да задоволим нашите клиенти. Аурубис като група е на второ място след Коделко относно производителите на медните катоди, но е най-големия независим преработвател на концентрат. Независим, имам в предвид, че ние не разполагаме с мина, а изкупуваме от нашите минни партньори тяхната продукция, както и медния скраб. Вече за Аурубис България нашата производствена база се намира в Пирдоп. Имаме 4 основни производства. Металургичното производство, като крайен продукт се получава анодната мед. Само за информация, за ваша информация, съм представил от последната ни финансова година 350 хиляди тона анодна мед, 230 хиляди тона катодна мед, което е резултат от нашата работа в производството ни рафинерия и производство сядна киселина, повече от 1 милион тона за последната година. Като последното ни производство, това е обогатителната фабрика, като след процеса по флотация, по обогатяване, имаме последен продукт, това е железно-силикатния прах с търговско наименование Файлит, който все повече се приема добре от строителната индустрия
и можем да се похвалим с първият ни кораб, който замина за Южна Америка с Файлет. Вноса и износа за България, частта на Аробис е известна в целия свят, само като една така да засила ефекта, може да се каже. Аробис България има дял от 25% относно износа за Германия през 2015 година. Разбира се, най-ценният ресурс в компанията, това са нашите служители. 845 служителя работят директно на ЕТИ от Аробис. Над 800 работника и управленски персонал са заети постоянно на нашата територия, чрез наши изпълнители и подизпълнители. А при мащабни ремонти, такъв какъвто беше през тази година, повече 1500 души от целия свят дойдоха при нас за мащабния ни ремонт. Затова компанията инвестира изключително много не само в служителите на Аробис, а и за служителите на нашите постоянни изпълнители. Също така, ние бихме могли да твърдим, че сме един добър съсед, отговорен партньор на двете общини, на чиято територия сме, община Пирдоп и община Златица, като инвестирам и основен приоритет са образование, млади таланти, зелените спортове, както и партньорство с местната организация и НПО. Като една добра практика, която аз ще представя сега пред вас, е един момент, един пример за инвестиции в служителите ни. Той е свързан с едно повишаване на нивото на безопасност, не на теория, а с промяна на конкретни поведения и моделирането на едно за повечето компании досадно обучение, свързано с ежегодното обучение на лицата, които са определени да провеждат инструктажите в организацията, с което ние предизвикахме нашите служители, като в обучението включихме поведенческа психология, подходи за преодоляване на поведенческата инертност и валиви симулации, за да провокираме нашите служители, тъй като знаем, че инструктажите са основата или поне една от основите на безопасността. За съжаление, може да си признаем, ние си признаваме, че до момента често самите инструктажи се провеждаха формално. Длъжностните лица, които са определени в организацията, не вярват в силата на този инструмент, че не могат да повлияят върху поведението на собствените си служители. И до сега обучението на служителите, определени да провеждат инструктажите, се провеждаше само на база на нормативна уредба, без примера от практиката в организациите и наблюдавахме така едно унасяне и заспиване, като се надявам да не се получи по време на моите презентации сега. Съвместно с наша партньорска компания, която провежда вече модерните меки обучения, свързани с управление на конфликти, HR Support, ние разработихме и проведахме обучение на длъжностните лица, определени да провеждат инструктажите в организацията, които са 187 при нас, т.е. една четвърт, 20%, за да промени техните нагласи и поведенчески модели по време на провеждането на инструктажа. Целта ни беше да приложим на практика нормативните изисквания по отношение на провеждането и документирането на инструктажите и да отключим една поведенческа промяна и начина по който те да имат възможност да управляват най-простия, най-достъпен и, разбира се, най-въздействащ инструмент, именно инструктажа по безопасност. При разработването на програмата приложихме две концепции. Концепцията на Колт за експерименталното научаване и теорията на ролево моделиране на Томлин и Слайн. Продължителността на обучението бе, съгласно законодателството, 6 учебни часа, а като брой на участниците в групата не повече от 15,
за да има достатъчно пространство за даване на обратна връзка. Първият учебен час беше така наречената твърда част, разглеждана на видовете инструктажи съгласно наредбата, където заедно с нашите партньори от областната инспекция София област дадахме нашите примери, те ни дадаха обратна връзка, за да моделираме едно обучение, което отговаря на нашите условия. Включихме както добра и така и лоша практика вътре в организацията и приключихме с тези за проверка на знанията. Останалите 5 часа ги организирахме в 2 интерактивни сесии, в рамките на които участниците бяха въвличани в различни активности. Интерактивната част на обучението започваше и завършваше с видеопослания. Първото послание в началото беше по отношение на пречупването на тъмната страна на опита, а именно рутината и навик. Повечето от служителите при нас, които провеждат инструктажите, са определени това да го правят 30 години. А второто видео, с което приключвахме обучението и поставихме на финала, беше насочено към ценностите и преминаването от приоритет към ценност и носеше посланието колко е важен ролевия модел на служителя, който провежда инструктажа. Ние разделихме тези групи от 15, поне на 3 групи, като задачата на всяка група беше да разработи и съответно да проведе поне един от трите видове инструктажи, които познаваме. На групите, преди започването на тяхна съвместна работа, ние дадахме една програма за инструктаж, реална така, каквато имаме в компанията. А когато се работеше върху извънреден инструктаж, имаше и описание на нарушението и снимков материал, тъй като при нас често се провежда извънреден инструктаж. Колегите изработваха самия инструктаж, около 30 минути, като след това един служител от тази малка група провеждаше инструктаж на колегите си пред цялата голяма група, като провеждането включваше и документиране, за да може максимално да се доближи към една реална ситуация. Този презентационен формат на обучението подсилва идентификацията на провеждащия инструктажа, че той притежава силата да въздейства върху останалите. Като поставихме особен акцент при извънредните инструктажи с конкретни примери и представянето на инструктажа като една история с поука. След приключването на този инструктаж се даваше обратна връзка, а именно първо се споделяше какво колегата е направил добре и какво може да подобри. Като беше интересно през тази първа част на обучението да наблюдаваме промяната в груповата динамика. При първият инструктаж в групата винаги се трудеше с по-ниска ангажираност, често с свален гард, малко проформа, но за всеки следващ летвата се вдигаше и участниците полагаха повече усилия. Често имахме случаи, когато първата група има желание да повтори инструктажа от начало, за да го направи по-добре и да се докаже пред колегите, останалите колеги в групата. След приключването на тази интерактивна част, втората част беше овладяване на нежеланите поведения по време на инструктажа, които биха могли да възникнат. В това време се описваше най-често срещаните поведения, като например това съм го слушал всеки ден, няма нужда да го правя, аз си знам, сигурно го срещате това във вашите организации всеки ден, като в този етап от тренинга участниците бяха допълнително активни. Изключително активни, допълнително засилени с тези техники и да опишат какви профили на служители, трудни служители има при тях и как да изпробват и тренират вече дадените указания за овладяване на тези нежелани действия. Разбира се, това обучение изключително бе интересно за служителите, които присъстваха на него, но без последващи действия, то би било просто една добра презентация. Затова последващите действия аз и моя екип от направлението по безопасност
участвахме в провеждането на инструктажите заедно с тези колеги. А при необходимост правихме съвместни инструктажи, за да може да подкрепим това, което вече са научени. Какви са първите резултати, които получихме от това проведено обучение, че липсват определено нарушения при документирането на инструктажите, а това е изключително важно, когато дойдат колегите от инспекцията по труда. И най-вече видима промяна в нашите служители след провеждане на периодични извънреден инструктаж в организацията. Много е интересно да се види, когато една програма за периодичен инструктаж се издаде от нашия изпълнителен директор и след 15 дни се види положителната промяна в колегите. Тоест, посланието е достигнало до всеки един служител. А този резултат не е тайна, защото по време на обучението това беше и нашата цел. Както казах, служителят провеждаше инструктажа да се идентифицира като основен фактор на промяната. Той да се чувства достатъчно овластен, че има възможност да прави промяна, но да бъде и посветен на каузата по безопасност, в което като всяка друга кауза, хората трябва да повярват. И затова нашите ценности в Евровис, те ни определят. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на Ивелин. Чухте основното послание. Околната среда, здравословните и безопасни условия на труд, от отговорност за Аурубис, те са станали ценности.